казва първо, как се казваш, откъде си? Казвам се Добровец Христо Бояджиев. От София съм временно приемам в хостел Ели Централ, улица Сердика номер 19. И имахме в жилище в Жека Банишора. И станахме жертва на жилищата мафия. Имам болна майка, която искам да ти кажа, болна майка, която трябваше да поддържам с скъпи лекарства. Излъгаха от граф Игнатиев, там он е Христо Луинадов, граф Игнатиев. Милен, покажи ли? И отпуснаха ни заем, без да подписва има абсолютно никакви документи. Без да подписвам абсолютно никакви документи, дадаха на ръка 5000 евро, които изведнъж се стопиха, понеже ние плащахме, да ви кажа, лихви. Лихви по кредитите и с тези лихви по този кредит изведнъж се стопиха заемите. Този заем изведнъж се стопи. 20 май е последното съдебно дело да изнесем багажа от квартирата, защото нямаме пари да му плащаме наемите. И затова съм от това положение. А ти семейство имаш ли? Семейство нямам, разведен съм с една рускиня. Никакво семейство нямам, имаме такова... Деца? Деца нямам и такова. И безработен съм, не мога никъде да намеря работа. Всичките предприятия мебелни, аз съм по професия дърводелец сме били, всичките мебелни предприятия ги закриха. От бюрото по труда търся, но слаба работа, не мога никъде да намеря. Па искате млади хора и за това такова. И искате млади хора и... А преди нещо работил ли си? Преди съм работил като дърводелец. И сега искам да си упражнявам професията. Сестра ми работи, гледа една болна жена, болна възрастна жена и едва събира пари, които отиват по хостела и затова съм на това дирижа, да ви кажа, господине. Скарваме едно 10 лева, които яд ми дадат, тя не ми дадат, просто и някой път не винаги стигам, защото хората, да ти кажем, много са рядко хората, които ми дават, да ти кажа. Да. Дават ми по 2-3 лева, и което дори къде не стига, за хляба я стига, я не стига, да ти кажа. Как се схранваш? Какво си купуваш за ядене? Кое? Как се схранваш? Какво си купуваш за ядене? Сестра ми с оскъдните средства купува оскъдни продукти и с това си схранвам, ама това не е достатъчно. Вижте, съм ослабал от това, че съм безработен и че това. Работих в една фирма, намерих от бюрото по труда в една фирма в село Иванине, те да ти кажа ли, имат икономически проблеми. Искам да бъдат осъдени тези хора, които наподлагаха с този кредит. Той който беше Христо Луинадов на граф Игнатиев, който е Милен Декокаш, граф Игнатиев 50 и кой беше номер, не го забравихме, господине. И да бъдат издирени, да върнат или компенсация от 35 000 евро, или да им бъде върнато жилището в Жека Банишора, блок 26, хота, апартамент 112. От теб зависеше как би направил те, че България да стане по-добра държава и да няма такива хора по улиците? Да няма хора да просят по улиците, ако от мен зависеше. Какво би направил? Виж какво, ако съм депутат в Народното събрание, ще поставя въпроса да бъдат подпомогнати тия хора с целеви помощи, да бъдат включени в програма за насърчаване на заетостта, да бъдат учени, или в мебелни предприятия, която е моята професия, като дърводелец мебелист, или да бъдат учени градинарство в някаква професия, в която да се изкарват добри пари и да не се стига до това положение. Според вас, защо има бездомни хора? Защото страната ни е много бедна и се получава някакъв срив в системата и въобще няма и система даже. И се получава така, че хората леко излизат извън строй, полудяват и изпадат в стрес и излизат да живеят и по улиците и даже и лудниците не работят. Плюс това всичко се концентрира в големите градове и се получава така, че хората няма къде да спят. Значи тук трябва да се променят, примерно първо трябва да се промени парламента, да не е такъв, както всички го знаеме. И след това трябва просто хората да работят, а не се създават работни места и се създадаха класи на бедни и богати и на една средна класа, която е максимум половин процент. Съм Петър Бонев и съм гайдаря с чановете. Куцо и Сакато ме познава, само ти си останал да не ме познаваш. 20 години стоя на улицата и свирей, когато някой друг дойде при мене и чуи песен, хареса му. И след това седне при мене 1-2 часа, научава песента. А не пее само американско, турско, циганско. И после вика, ние сме българи. Да живее в България. Навсякъде по света има просъци. Навсякъде по света има бедни. Аз ратувам за такъв свят, когато хората ще работят и няма да се интересуват
че зъбът струва 200 лева, че хляба струва 1 лев. И тогава може би ще има по-добър свят. Каква е разликата между просек и уличен музикант? Огромна. Кажи ни. Уличният музикант си изкарва хляба с творчеството си. В смисъл, просека е безцелно на улицата. Търси някакво препитание, в смисъл, не е на работа. Излиза и проси. А уличният музикант излиза с някаква ясна цел, че днеска примерно ще изпълни 2 етюда, ще събере определена сума, ще може да се прехранва и т.н. Всеки от някъде тръгва, примерно не всеки може да тръгне от театъра или от някаква сцена, както примерно Music Idol. Има много талантливи още, които ги няма примерно на сцената и по някакъв начин гледат да покажат своето творчество на улицата. Аз съм от София и съм 13 години. Да. Имаш ли братя, сестри, Да. майка, баща? Имам си. Би ли казала, нали, за майка ти, баща ти? Майка, семейство? баща и брат. Майка, баща и брат. Да. Защо избра да свириш на улицата? Ами до някъде за удоволствие, понеже в къщи са по-възрастни комшиите ми и там ми се кара като свира да се упражнявам. И свикам лесно с публиката. Свикаш лесно, нали? Си подмагам отделно за уроци по цигулка. Взимаш ли уроци? Да, взимам. От колко време свириш? 4 години вече. 4 години. Да разбирам ли, че 4 години си по улиците и свириш някъде? Ами не. 4 години на цигулка свира. От колко време си така навънка сред хора? 2-3 години. Има ли хора, обикновени хора, които са седят и се заслушват в това, което правиш? Ами има, да, доста често. А как те гледат на тебе, знаеш? Не. Не. Това да предполагам, че не те интересува кой как гледа на тебе, не те интересува какво мисли за тебе. Не ме интересува това нещо. Тебе те интересува само музиката? Да. Добре, не знам дали отдашно да попитам, примерно на ден по колко пари изкараш? Зависи различно. По принцип аз не ги броя. Не ги броиш? Учиш ли? Уча. Къде? Софийска математическа гимназия, СМГ. Някакви изяви имаш ли освен на улицата, примерно в театър или в нещо? Концерти. Концерти? Да, сега ми предстои конкурс с крилете на музиката. На 17 май, мисля, че в неделя се води. Добре, имаш ли мечти? И какви са тя, ако не е тайна? Да свиря извън България. In this farewell, there's no blood, there's no alibi, 'cause I've drawn regret from the truth of 1,000 lies. Put to rest what you thought of me, while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away